Аз съм капитан Стефанов, ръководител обучение в София Flight Training, учебен център, който използва последно поколение пълни полетни симулатори за обучение и периодични тренировки на бъдещи и настоящи пилоти. Днес ще пресъздадем ситуация в детайли от новия сезон на разследване на самолетни катастрофи по National Geographic. Ще говорим за случай с самолет МД-11, на който лостът за управление на предпилките може да бъде преместен твърде лесно. Ако това се случи на висока скорост, последствията могат да бъдат фатални. В момента сме в симулатор на Airbus 320, където този проблем е решен. Но за да симулираме ситуацията, ще спуснем предпилките умишлено. Преместваме лоста. Предпилките се спускат. Самолетът е със скорост по-висока от максимална. Автопилота изключва. Пилота започва да вдига носа, за да намали скоростта на твърде много. Прибира предпилките, за да коригира грешката. Само след няколко секунди самолета изпада в състояние на много ниска скорост и предсривен режим. Пилота опитва да коригира тази нова ситуация, натискайки носа надолу, но отново твърде много. Тези резки промени водят до големи вертикални претоварвания, които са фатални за пътниците без закопчани колани, а също така и за кабинния екипаж. Въпреки критичната ситуация, правилните действия могат да спасят живота на всички на борда. Всяка катастрофа има своята история и разследващите се опитват да намерят отговори, за да предотвратят бъдещи такива. Научете повече за някои от най-интересните случаи в новия сезон на разследване на самолетни катастрофи по National Geographic.